ден продължава Искрен Митев от Продължаваме промяната Демократична България в кулоарите на парламента пред камерата ни. Здравейте, господин Митев. Здравейте, госпожо Инджова. Всеки момент очакваме да чуем Николай Денков, премиера от Министерския съвет, след заседанието на съвета по сигурността. Доста скандално се разви този съвет, бих казала аз. На вас може да ви звучи малко твърде казано и пресилено, но ГЕРБ напуснаха по-рано с сериозни критики за това заседание. Пеевски също напусна по-рано срещата като представител на БСП, председател на парламентарната група, като каза, цитирам, изключително безполезна среща, не чухме никакви доводи да не бъде спряна дерогацията. Нова коалиция, коалицията Путин е на лице, Продължаваме промяната, БСП, Възраждане. Как отговаряте? Не знам това какви сте детски игри да се обвиняваме постоянно в коалиции, не коалиции, с глобки, клопки и така нататък. Има си аргументи, те се защитават. Народното събрание, различните трибуни за публично изказване. Смятам, че аз не съм запознат с информацията, която е изнесена на този съвет, обаче да се обвиняваме коалиция Путин, при положение, че Продължаваме промяната направи толкова много, за да заеме България ясен курс в посока българите като граждани на Европа и изобщо прозападно. Да, просто за мен това е, не знам, някакво, предполагам, че някакво моментно емоционално състояние. Сигнали, до, сигнали до прокуратурата и до ДАНС ще изпращат от Движението за права и свободи по отношение на Лукойл и твърдението им, че рафинерията е нарушавала европейските санкции. Ако ги е нарушавала, разбира се. Само че докато не сменим председателите на ДАНС с хора, които не зависят изцяло от президента Румен Радев, не знам как може да се разчита на тези институции, както видяхте и покрай скандалните неща, които се случиха покрай изборите. Не знам изобщо има ли смисъл да се взаимодейства с тази институция, при положение, че тя служи единствено на, в момента на президента, който еднолично е поставил там всички хора. За да затворим тази тема, какви са аргументите ви? Нека да ги повторим, защото предстои гласуване на първо четене. Дерогацията да остане, поне до февруари-март. Аргументите за дерогацията да остане са, че много хора могат да загубят работата си и да се дигнат цените на горивата. Това беше и причината да се поиска първоначално тази дерогация на ниво Европейски съюз. И когато Европейския съюз е преценил, че тази дерогация, че си, вие знаете за колко много закони и директиви и за колко мерки, колко е трудно да се изиска каквато и да е дерогация. И когато тази дерогация е факт, съм сигурен, че има цялата европейска институция и всички институции в Европейския съюз обърнали внимание и са взели мотивите. В смисъл са разгледали мотивите за тази дерогация. Така че в момента да я обвиняваме дерогацията, че е лошо решение, мисля, че това е прибързано. Ако има някаква нова информация, разбира се, тази позиция трябва да бъде преразгледана. Никой не казва на 100%, че трябва да се държи. Ако Лукойл е готов да премине на петрол, който не е с източник Русия, ако ще се гарантират работните места на хората, ако това няма да окаже ценови стрес-тест за направи на цените на горивата, разбира се, смисъл, ние гледаме добре на първо място интереса на българските граждани. Господин сега Митев, прекъсвам ви обаче, за да чуем Кирил Петков от Министерския съвет след заседанието. И на българските служби, и на Министерство на икономиката, и на постоянния представител на държавата в Лукойл. И стана ясно, че срока от септември месец като оптимален срок се потвърди. Но срок, който е теоретично минимален срок, може да бъде потенциално 1 март. Всичко преди 1 март носи реален риск според министрите, службите и постоянния представител за повишаване на цените на българския пазар и несигурност на доставките. От тази гледна точка ние сме готови да прецизираме датата от 15 март на 1 март като теоретично възможната, но от наша гледна точка всичко друго преди тази дата би донесло огромни рискове и необосновани рискове. Едновременно с това се разбра, че става дума за постъпления и данъчни постъпления в българската държава, близо 400 милиона до края на годината и между 50 и 100 милиона до март месец. Така че не виждаме абсолютно никакъв смисъл от тридневната дерогация
да бъде прекъснат след 3 дни. Виждаме високи и необосновани рискове за всяка една дата преди 1 март. Това беше не на база на наше мнение, а на база на изслушване на всичките служби, министерства и ние независимо от политическата риторика, която ще бъде изказана в следващите дни, ще отстояваме интереса на българските граждани, защото това е нашия единствен приоритет в случая. Едновременно с това сме твърдо за най-бързото прекратяване на паричните потоци към Путин и неговото правителство, но това не трябва да стане за сметка на необосновани рискове за българските граждани. Благодаря. Един въпрос, Цвети Борисова Пик. Защо вашите некоалиционни партньори Делян Пеевски и от ГЕРБ си тръгнаха, ядосани от тази среща, ви оставиха сами от Продължаваме промяната в срещата? За мен беше важно да остана до края на срещата, за да чуя всичките експертни мнения, преди да имам крайно мнение за нашето политическо поведение в парламента. Това, което според мен всеки един народен представител е длъжен, е да се запознае с цялата обективна информация, преди да вземе това решение. Тръгвайки си по-рано, до голяма степен изпуснаха и част от информацията, която беше докладвана. А с какво ги ядосаха, за да си тръгнат? И така, цялото изявление като акценти на Кирил Петков. Гледайте в новините, уважаеми зрители. А ние сега продължаваме разговори с Искрен Митев от Продължаваме промяната Демократична България. Господин Митев, ние видяхме всъщност синтезирана позицията на вашата парламентарна група. Срокът, който е теоретично минимален, каза Петков, е 1 март. Повишаване на цените и на сигурни доставки с аргументите ви, заради които не искате веднага да се прекрати дерогацията. Всичко друго преди тази дата, казва Петков, са необосновани рискове, плюс данъчните приходи до края на годината, които каза, че са 400 милиона лева. И ще устоявате тази позиция, независимо от политическата риторика. Тук идва моят въпрос. Опасявате ли се, че това може да бъде риск за подкрепата, която получавате към правителството? Опасявам се, че тези 400 милиона, които така споменахте в края, може би са една от големите теми и всъщност заровеното, нали има един такъв израз, къде е заровено кучето. Може би това е всъщност желанието да падне дерогацията, тези 400 милиона да не бъдат внесени като данъци и това да, разбира се, да изкриви изцяло сметката на бюджета и може би да стане основание за, как да кажа, за упреци към финансовите политики на правителството. Това ми звучи като, изведнъж стана много странно как се засили тази тема, как президента почна да свиква. Нали, поправете ме, ако го греша, това заседание днес е свикано от президента. Още нещо обаче, понеже не ми отговорихте конкретно, възможно ли е темата за дерогацията, целият този сюжет да счупи с глобката? Госпожин Джола, всяка тема може да счупи клопката. Така че ние не действаме... С глобката или клопката? Аз го наричам клопката, защото това е клопка на невъзможността никой да управлява самостоятелно. Така че всяка една тема може да я счупи, нас това не ни притеснява. Това не е водещия ни мотив. Не може ние да се страхуваме, че ако вземем правилното решение и то не се хареса на някой, то ще счупи някаква конфигурация. Българските граждани са тук, те избират, ако трябва да ходим пак на избори, ще ходим. Колкото по-трудно е, по-добре. Аз виждам, че всяко следващо завъртане и всяко следващо събиране в Народно събрание ставаме по-добри. Така че аз не се притеснявам изобщо от никакви счупвания на никакви конфигурации. Казвате клопката, защото няма възможно друго управление. Правилно ли ви разбрах? Точно така. Няма никаква алтернатива. Хората, които днес искат оставката на правителството, представиха ли някаква алтернатива? Вие съдяхте вчера дебата, беше безумни мотиви. Точно това искам да ви попитам. Алтернатива. Защото вчера госпожа Нинова, лидерът на БСП, каза, че има друга алтернатива. И ще ви цитирам точните думи. Винаги има алтернатива. Имаше такава в началото на Народното събрание, казва Нинова. Предлагам ви да помислите върху нея. Не партийно правителство, без лидери и политически лица, програмно, с конкретни задачи и срок на съществуване. Ако се сещате, припомнете си, аз ще припомня на нашите зрители, ГЕРБ имаха едни такива разговори с различните парламентарни групи, включително и БСП, преди да ви подкрепят вас. Вижте, много е лесно от позиция на опозиция да представяш алтернативи, които после не можеш да изпълниш и да даваш обещания. Госпожа Нинова има многократно възможността да управлява България в различни конфигурации и БСП като цяло е партия на 100 години. Видяхме ги какво направиха. Смисъл, ситуацията, в която е България, до голяма степен е свързана с тяхното присъствие в Народното събрание. Така че големи обещания сме чували
И продължаваме да чуваме, когато дойде време да се вършат обаче действия, да се правят, да се резултати да се дават, тогава вече става съвсем различно и почват оправданията. Така че аз не мога да разчитам на обещанията на политици, особено когато те са стояли в когато са присъствали в Народно събрание десетилетия. Не виждате алтернатива в една такава възможност, която дава правителство, Нинова? Служебно правителство на Румен Радев. Това виждам като алтернатива и смятам, че това е най-лошата алтернатива. Спрямо резултатите, които служебните правителства докараха за България, ние ги виждаме сега и ми берем гайлето. Добре, така и така сме тръгнали на въпросите, свързани с стабилността на сглобката, така се наричате вие, не го употребяваме ние журналистите, клопката. Не сме ви нарекли ние така, клопката го казвате сега. Вота на недоверие, гласуването е в 14 часа, имате ли някакви притеснения? Пак казвам, ако мине вота на недоверие, това не вкарва в една ситуация, ако не мине, това не вкарва в друга ситуация, аз не се притеснявам за нито една от двете развръзки. Това е вашата прогноза. Ще мине или няма да мине? Това ви питам просто. Заявките на лидерите на организациите, които твърдят, че подкрепят редовното правителство, са, че няма да гласуват за оставката му. Така че аз, разбира се, не мога да вярвам на никой на 100%. Добре. Ще го видим след гласуването, след второто гласуване днес, което ще случи към 2 часа. Сериозен препъни камък се оказа в взаимоотношенията ви между вас и ГЕРБ. Визирам бюджетът, който е разписан с тези параметри за 24-та година. Днес бюджетната комисия заседава по пакета данъчни закони. Има ли промени, които ще бъдат наложени, обаче от вас конкретно? Защото има критики от страна на партньорите ви в Демократична България. С Мартин Димитров си говорих преди 2 дни и той имаше забележки. Разбира се, че трябва да има промени, когато има нова информация. В момента тези закони се обсъждат. Нормално е и съвсем естествено е българските граждани под формата не само в частно лице, но и през институции и различни сдружения да участват в направянето на тези предложения, за да те да отговарят на действителността, на реалността и на исканията. Няколко големи лъжи, които се казаха за бюджета, че се дигат данъци. Това не е вярно. Никакви данъци не се дигат. Това е абсолютна лъжа. И смятам, надявам се един ден хората, които лъжат публично и всяват страх и дезинформация, да бъдат подведени под отговорност. На второ място се каза, че тегленето на дълг било много страшно. Госпожо Анджелова, вие сте в тези теми много отдавна. Знаете, че тегленето на дълг е заложено в бюджета. Така че това, че беше изтеглен този дълг, е част от една програма. Това беше една стъпка. То е заложено и не е изненада. Тук съм съгласна с вас. Това е заложено и не би следвало да бъде изненада, защото е гласуване от парламента, ако не се лъжа. Ами явно някой ги изненада тази информация. Обаче, днес последен въпрос, тъй като времето ни приключи, но ще си позволя така и така захванахте темата за дълга. Една прогноза на Любомир Каримански. Гостувам и днес и доста така детайлно описа с. Буквално, писахме на една бяла дъска, каза, че през 2026 година държавният дълг може да премине 70 милиарда лева. Вижте, такива сметки без кръчмаря да се правят е много... Кой е кръчмаря? Много популярни хората, които не управляват. В смисъл, Любомир Каримански има правото да прави каквато си иска прогноза. Дори да се окаже факт и дори нивото на... В смисъл, България е една от държавите в Европейския съюз с най-ниски нива на дълг. Когато се взима дълг, срещу него стоят инвестиции и растеж. Така растат държавите. Ако имаме 12 милиарда инвестиционна програма и тя бъде реализирана, независимо какъв ще е дълга в бъдеще, той няма да е... Само... Дори да се доближава до нивата на другите държави в Европа, така че да се плашим с дълг е една, за мен, е използване на незнанието на широката общественост за ползите от инвестициите. Тук отварям скобата обаче, защото не съм адвокат, разбира се, на господин Каримански, но аз също го попитах тези числа, които разписва, откъде са. Да не излезе така и да оставим им впечатление, че някой ги измисля в ефира ни. Той каза, не, използват данни, които са разписани от Министерството на финансите. Минахме през 23-та, 24-та, 25-та и 26-та година. Като за 26-та година 66 милиарда лева. Добре, 66 каза, милиарда лева, при скрит, коя база на БВП? Има скрит такъв дълг. Вижте сега, представянето на само на едно число, без то да бъде обвързано с последствията от него, нали, дълга представлява всъщност взаимодействието на българската економика с чуждестранните економики, как ние сме, колко имат, какво е доверието на света в България, за да купуват нашите, тоест, нашия дълг. Тоест, прогноза е, че икономическия ни растеж ще бъде толкова по-добър, че няма да стигнем до тези числа, образно казано. Казвам, че ако тази сметка е вярна, тя би трябвало да хваща и последиците от този дълг. Ако българската инфраструктура е в цветущо състояние, независимо от нивото на дълга, пак казвам, нивото на дълга, то е, трябва да е отнесено спрямо брутния вътрешен продукт,
Така че, като ми кажете 60 милиарда дълг, това колко процента от брутния вътрешен продукт спрямо господин Каримански? Трябва да направим един разговор и аз ви каня в студиото, между другото, да сблъскаме тези две прогнози, защото тази, която чухме днес, не прозвуча добре. Въпреки това ще следим и какво ще каже Министерството на финансите и как ще изглежда бюджета за до година. Приключени времето, за съжаление, господин Митев. Успешен работен ден. Доста неща очакваме да се случват в развитие по темите в Народното събрание, така че ще ги проследим и в новините. Отиваме към реклама, уважаеми зрители, и след това стъпваме на политическия терен, както обичам да казвам, но с политическите наблюдатели. Така че останете с нас до 12.